Затворени пътища за Джайро Детеле в България, пълен график и съвети. България ще бъде домакин на историческия старт на Джайро Детеле през май 2026 година, като първите 3 етапа ще преминат през Несебър, Бургас, Велико Търново, Пловдив и София. Организацията е мащабна и включва временни затваряния на ключови пътища, булеварди и централни улици. Най-сериозните ограничения са в дните на етапите 8, 9 и 10 май, но подготовката започва още от 6-7 май. За улеснение на гражданите, в реално време ще се обновява информацията в Google Maps и Waze. Въпреки това, в часовете около преминаването на колоната ще има пълни блокади, което означава, че придвижването трябва да се планира предварително. Между 6 и 10 май най-добрата стратегия е да избягвате основните трасета на състезанието. Ако сте в района на Несебър и Бургас на 8 май, придвижвайте се рано сутрин или след 19 часа. На 9 май трасето преминава през вътрешността на страната, което ще засегне сериозно движението по път I-6 и проходите към Велико Търново. На 10 май основният проблем ще бъде по направлението Пловдив-София, особено през Пазарджик, Самоков и Панчарево. В градовете се препоръчва използване на градски транспорт, ходене пеша или велосипед. В София и Бургас централните части ще бъдат практически недостъпни за автомобили в ключови часове. Пълна